Видео бихме желали да ви запознаем с преходния период, който е реализиран в системата във връзката с промяните по наредба 37-38 и въвеждането на възможността за преподаване и отчитане в електронна среда на теоретичното и практическото обучение на кандидатите. Като нагледен пример бихме желали да ви запознаем с това как се процедира с кандидати, които са започнали своето обучение след 12.12.2024 година и не сте успели да приключите тяхното обучение до 12.07.2025 година. В този случай имаме един такъв кандидат, който е записан за теоретично обучение в група, която води своята документация в хартиен дневник, както и записан за обучение на практика на хартиен картон. За тези кандидати, за които има часове, които трябва да бъдат дадени, т.е. кандидатът е бил болен, не е успял да присъства на цялото теоретично обучение, или кандидата по дадена причина не е успял да вземе всичките свои часове на практика, след 12.07 ще трябва да добавите тези часове в електронна среда. А именно, сега ще започнем с този кандидат. Ще ви покажем как можем да добавим час на кандидат, който е записан за водене на картон на хартиен носител. Как можем да добавим час? За целта ще отидем в момента на мобилно устройство на преподавател, където ще можем да отидем на практическо обучение и да изберем кандидат, който е записан на хартиен картон при дадения преподавател по практика. Ще можем да отидем и в момента вие можете да отидете и да започнете час. По начина, който вече вие познавате. Тоест, кандидати, които имат нужда от допълнително обучение и получаване на допълнителни часове след 12.07, по практика, дори да са записани на хартиен картон, трябва да имат отразени тези часове, които взимат след 12 в електронната система. За тези кандидати ще имате записи за полученото обучение преди 12 в хартиения картон, а след 12.07 в електронната среда. Същото нещо можем да погледнем и за кандидати, които имат пропуснати часове по теория и не са завършили своето обучение в теория, което е започнало след 12.12.24 година, но не е свършило преди 12.07.25 година. За тези кандидати, тук имаме един такъв кандидат, дневника е воден на хартия, но ако се налага след 12.07 този дневник, този кандидат да навакса пропуснат час от групата, която се е била водена на хартия преди това, има възможност преподавателя в вече нова електронна група когато стартира часа, той има възможност да добави кандидат към този час. Т.е. вие имате възможност да добавите в този случай този кандидат, след като изберем кои точки, разбира се, ще преподаваме в този час. Тоест, за да добавим кандидата, трябва да сме избрали точките, които ще преподаваме и можем да кажем дали този кандидат ще присъства или отсъства. Тук отново, ако имаме документация, която е за дневника на групата, в която кандидатът е бил записан на хартия и се налага кандидата да посети пропуснати часове чрез друга група, която вече е електронна,
Вие ще имате документация за част от обучението на този кандидат на хартия, а за тези часове, които са необходими за да довърши, които са били пропуснати от кандидата в своето обучение в хартияната група, ще има записи в електронната система, че е присъствал съответно в тази група. Нещо, което е много важно също тук да се добави, е, че теоретични в системата има въведени ограничения, които не позволяват теоретични групи, които не могат да завършат преди 12.7 да бъдат активирани. Тоест, за да проведете група, която ще се провежда на хартия, тя трябва да може да завърши преди 12.7, както и кандидати, чието практическо обучение не може да завърши преди 12.7, също могат да бъдат само записани в електронна среда. Тук нещо, което също е много важно, е за тези кандидати да имате в предвид, че за тях системата, за всички електронни кандидати, за да отбележите, че е преминато теоретично обучение, системата ще търси да има реално проведени часове на кандидата с присъствия, отразени присъствия, спрямо изискванията на конкретния учебен план и минималния брой изисквания, минималния брой отсъствия спрямо този учебен план, както и за да отбележите приключено практическо обучение, в системата трябва, ако кандидата е с електронен картон, в системата задължително трябва да сте дали съответния брой практически часове през електронната платформа на преподавателите към конкретния кандидат, които са изискуеми, за да можете да отбележите като успешно преминатото обучение. Допълнително, за кандидати, които са били записани на хартиен картон или в хартиена група с хартиен дневник, ще можете и не има необходимо получаването на допълнителни часове на теория или практика, ще можете да отбележите, както и до сега, приключването на тяхното обучение, след като са изминати минималните времена за обучение или е преминал и последния ден от групата, която е по теория. Благодарим ви много. Хубав ден!